Здравейте, ученици! Аз съм Бетина Димитрова и съм студент в четвърти курс, специалност музика. Днес ще се позабавляваме заедно с нашата прекрасна българска народна музика. Да започваме! Нека всеки да отвори учебника си на страница 45. А който няма учебник, ще оставя линк долу в описанието. Ученици, народните песни възникват като израз на мислите и преживяванията на своите създатели. Съотнасяме ги към вярванията, труда и бита на българите. Както винаги, основна съставка на празника за българина е музиката. Народът има песен за всеки момент от живота. Примерите са много и разнообразни. Разграничаваме обредни, трудови, битови и други видове народни песни. Обредните песни са лазарските, коледарските, сватбените и други. Лазаров ден се празнува в събота, ден преди Цветница. На Лазаров ден млади момичета, наречени лазарки, пеят и танцуват за здраве и късмет на хората. Сега ще ви разкажа малко и за лазарският буенек. Буенек представлява много буйно хоро. То се играе за берекет и за здраве по традиция от лазарките на Лазаров ден. Лазарките подскачат високо и тропат с крака, за да растат високо житата и да се плоди добитъкът. При танца размахват пред себе си бели лазарски кърпи. А сега, ученици, ще чуем една лазарска народна песен в изпълнение на Дарина Славова. На тази песен може да се играе буенек. Слушайте я и си припявайте. Великден е един от най-святите християнски празници. Великденските песни са предимно хороводни и с много митически елементи. Боядисват се яйца, приготвят се обредни хлябове, подновява се квасът, а в тестото се замесват и някои лековити билки. В песните се появяват образите на самодиви и юди, които отвличат девойки, невести, муми и деца. Сватбата е церемония, в която двама души сключват брак. Важни песни в сватбата са били тези, които известяват, че шествието идва пред дома на невестата и пред дома на младоженеца. Сред тъжните и емоционални песни в сватбата са били тези на пробуване. Затова някъде ги наричат и песни за разплакване на невестата. Трапезните песни на сватбата обикновено са бавни, провлачени и в тях се разказват дълги и интересни истории. Трудовите песни са седенкарски и жетварски. Животът на поколенията българи е събран в тяхната протяжна мелодия, която се лее над полето по време на жътва, преди уран или сеитба. Повечето от трудовите народни песни са изпълнени с тъга, но и с дълбоко, с потайна радост. Това е неугасващата сила на надеждата, съпътстваща българина в трудните мигове на ежедневието му. Седянката е традиционен ритуал, който обединява цели махали и села.
Младите хора се събират около седенкарски огън, където се редуват песен, танц, музика, обред, приказки и други. Моля, отворете на страница 34 и ми кажете какъв е видът на оркестъра, който съпровожда тази песен. Нека всеки да се припява. Отговорихте ли си на въпроса какъв е видът на оркестъра, който съпровожда тази песен? Точно така! Този оркестър е народен. В битовите песни се пее за ежедневието на българите. Много от тях възпяват красотата и любовта на младите. Често са хороводни. А сега отворете учебниците си на страница 36, за да си припомним една много красива българска народна песен. Слушайте внимателно и си спомнете кой е музикалният инструмент, който акомпанира в тази песен. Yeah.
Досещате ли се кой е инструмента, който акомпанираше в тази песен? Точно така, това е ханг. Този инструмент не е български, но мекият му тембър се слива красиво с тембъра на гласа на певицата. Това беше всичко за днес, ученици. Чао и до скоро!